Как сте, ви боксери? Аз съм с SBA Legends и това е Modern Warfare 4. Добре. И малко ще подсъкваме. Не. Ово. Тука като някакъв вау хакер. Листовой метал и другие непрочные материалы. Мишени будут появляться по очереди. Сбивай их все как можно быстрее. Ко трябва да правим сега? Че та игра, от колко време не съм играл? Омага. Отлично, дружище. С пистолетчето. А, аре бе. Той е 2 и 2, може би. И какво става? Фу! What the fuck? Фейл. Запомних бе, не дей вика бе. Окей, следвам то. Нищо ми влаги. Фас, омага. Ей го, капитан Прайс. Нищо ми влаги жестоко. Та, фул графика ще сваля след малко, защото наистина ми влага много, много. Не знам защо, топът. Ого. Така ли беше са? Да. Цялата вашата цел. Взваме това, гранатите. Добре, бе, хайде. Омага. Паднах като някакъв жалкар. Добре, айде да стига се обяснява прави си. Айде, let's go. Омага, бе. Фашнах се. Давай. Давай, шифт. Държах ли го? Много съм про, нали? Сам се увличаха. Мак. Клук, мук. А, това преправи страх хода. Господа, нам предстоит десантная операция. Всем приготовиться. Вылет 0200. Значи ще играя в средната скорост. Тотално бич. Така, втората мисля скоро, както спомня. Са в Англия. Тоест на морето ще сме до океана. Добре, браво ти. Омага, лак. Газ и прайс, о. Лак. Това най се вписи. Ужас. Проверка связи, переходим на шифрованный канал. Оружие и бою!
Лаги ужасно. Така че съжалявам. Пианта. Толкова какво казвам. Спитка, спи сладко. Така, тук. Ай, ръшва. Много ми лаги. Хвали ги по двата пътва. Ще я правя с кодо или да активира кода. Ще се перва. Като гледам кафе бавен, като запека. У нас гости. Повод 2-4, терористи на втором этаже. Омага. Вас понял, вылетаем. Лак. Б6, у молота кончается топливо. Мы уходим. Орлан будет на станции для эвакуации через 10 минут. Вас понял, молот. Ах ты ж баня, лак. А, патроны супруги. Это патроны. Более близкого знакомства. Золотые слова, дружище. По моему сигналу пошли. Давай, газ. Проверить углы. Слева все чисто. Справа все чисто. Проверить углы. В коридоре все чисто. Идем дальше. Справа все чисто. На лестнице чисто. Движение справа. Опа. В коридоре все чисто. Проверить углы. Проверить углы. Слева все чисто. Готов, сэр. Идем дальше. Я знал калашника, что ты подвор возьми. Ждать моего сигнала. Жду приказа. И время их избивал навыком. Пошли. Ебать, ты ши баня, лак, мале. Остана то компютър. Вся ко мне. Легко ста. Мале. По фронту все чисто. Май трябва ресурс, знам. Просто идем така. Не върви с толкова. Малко FPS. Ей, готово. Виж го е! Мишкара мръсен. Айде, море, бе. На помосте чисто. Я прикрою, давай наверх. Вся ко мне. По фронту все чисто. Террористов не видно. Идем дальше. Так держать. Все тихо. Газ справа. Выполняю. Кажется, тихо. Всем быть на чеку. Террористов не видно. Быть на чеку. Готов, сэр. Пошли! Слева чисто. Справа все чисто. Пошли! Ка, что такое трасс? Просто много целя... Только с FPC. Мрава. Справа все чисто. Быть на чеку. Ждать моего сигнала. О, кремотель. Первый готов. Второй готов. По моему сигналу пошли. Окей.
Ана фашка да им метнем, викам така. Ари бе! Аз съм умрал. Не, не, ужасен лак. Нейтрализован са. Вас понял. Получен сильный сигнал, сэр. Повре, че нейтрализирахме, що съразно. Окей. База говорит D6. Мы нашли объект. Посылка готова к транспортировке. Нет времени, B6. К вам приближаются два летательных аппарата. Хватайте, что можно, и убирайтесь оттуда к черту. Быстро идут. Наверняка миг. Нам лучше уходить. Суп, хватай декларацию из ящика, быстро! О. А я сам бегал. Внимание, Гриффин! Доложите обстановку! Уже вертолеты, сэр! Противный прибыль... Это косашки падают. Time price и газ там тримата са живи. Арди га има. Лага, мисионер. О, шет. Какво е? Ала. Ах, че майката. Охо. Колко съм добър. Ка. Ви трябва да ги спускаме, защото... И ето кога винаги ме е стръмното. Този самолет. Добре, сега тук се използваме и прайс на спася. Доста яка мисичка. Мисия, т.е. Така. База, докладывает Орлан. Посылку забрали, возвращаемся на базу. 9 FPS, мале, мале, мале. Добре, айде вече му смагаш. Тази бъгава мисия. Еми, знам, че представяте компанията. Као, опа. Добре бе, хайде спри са. Какво отзвучи читър, Modern Warfare 4. Яко. Така. Втората мисля, като си спомним, трябваше спасяваме някакъв Николай. Да. Така, президент Алфулани. Трябва да ги гледаме за цялото нещо. Къде те ръсти там тук от града, като гледам. Да. Късо гледаме. Диди има шибаняк. Мама ти е бам. Чава на
Тук доста реално го направили, т.е. колата. Така атаката на Айка и да се този град. После имаме мисии, където трябва да го превземем. Тук е като някакво филмче. Добре. Айде по-бързо, че доста ги избиват хората. Тук е като кола сме, доста готино. Бах ти жалките хора. Така ги избият. Топа графити. Така е къде се крише в куша. Ево. Сега трябва ги закара там в щаб-квартирата. Същината война начало. Добре. Да побързо отвикам. Бах ти грозния тип. Ужас. Ще правя това. Това ще ма застрелят. Това ще застрелят това войник. Бах ти грозният тип. Ще нас застреля той. А, ще се караме с него. Капитан Прайс, Алясад только что казнил президента Альфа-Лани в прямом эфире. Ари Повърс, как се скатва? Альфа-Лани уже ничем не поможешь. Менее чем через 3 часа в России будет казнен объект под кодовым именем Николай. Николай? Николай наш шпион в лагере сепаратистов. Именно он передал нам данные перед десантной операцией. Да спасяваме Николай. Е, бати лага, бати майката. Това не е от компютъра ми. Компютъра ми е супер бърз, но е страшно лагва. Тя ми става 20-30 въпроса. А тук напред ОМГ.
Да, го избим тя. Огонь по усмотрению! Минус один. Он. Ревя правец. Имам даже и снайпер, така че ще го използвам за добър цели. Добре. Тук никой няма. Добре. Така, сега ще отворя вратата. Са на холма. Тот с наготин снайперист. Това от Джона на холма. Умря. Така. Тук беше някъде. Аре бе, майка ти ще бъде, може да те уча. Са тия турци, трябва да ги избивам. Така че трябва да готвя. Шесто. Още един тук са крикат. Ужас, ужас. Въ.
fuck. Неутрализирам. Така, мам по-гладно. Ама да са нещи, бе. Газ, пречиш ми. Цели на северо-восток. Омага. Бривай, кучко. Добре. А, се спускаме. Ама, тук има идеален хват за снайпер. Мри, бе. Давай. Атака. О. Мале. Окей, ма. Цифно. Бързо басата. Ех, майк, защо ми лагиш, бе? Бихал. Кой има целиш? Последен патрон, нали? Остей готова на мен. Да се го върна. Точно и пацана. Ох! Теба майка ти. Рыш.
Ходи, Николай. Посылку забрали. Встречаемся на зоне посадки. Прием. Б6 на связи, Орлан. Мы в пути, конец связи. Пошли, пошли! И би това ще е от епизода, първи епизод, много сте харесали, извинявам се за този лайк, втори епизод няма да има така. Дожне, айде. Ще е края на завършването. Избихме и тия турци-мурци. Добре. Дожне.